entered your world last night. Feels like I'm dreaming, nothing is real, and everything is just an illusion of our minds. Anyway, you make me smile, you make me wild, you drive me crazy. This is a happy song, feel free to sing it anytime you feel so lonely. This is a sexy song, feel free to sing it anytime you feel so lonely. Да, здравей, мамо. Да, пътувам за работа вече. Шофьор е усилил музиката, мамо. Добре, обещавам, ще вечеряме този уикенд. Айде, чао. Just an illusion of our minds. Oh yeah, believe me, you make me smile, you make me wild, you drive me crazy, and I say, this is a happy song. Feel free to sing it anytime you feel so lonely. Добро утро, Светла. Извинявай, че закъснях, обаче в този град винаги трафика е ужасен. Спокойно, няма проблем. Предположих, че трафика ще е доста натоварен, затова си направих кафенци. Много направо ме спасяваш, наистина днес няма време още да пия кафе. Благодаря ти. Помисля се за мен. Между другото, как ти мина снощи среща с Соня? Как беше? Христо. Да, Христо. Просто не питай. Потресаващо. По-лоша среща не съм имала. Защо? Защо? Сега ще разкажа. Да? Да? Здравей! На колко години е възрастна? Уау! А къде ще се проведе търга? Искам да ми изпратиш имейл задължително със снимка. Много ти благодаря. До чуване. Чао! Светло, трябва да видиш това. Кое? Ваза на 518 години. Ще излагат на търг след 2 дни в Добрич. Но има възможност да я купим още преди търга. Какво? Ще ми я пратят на имейла, ела сега ще покажа. Това трябва да се струва. Вау! Страхотна е. Това определено се струва. Наистина прав си. Трябва да има. Тази ваза е нещо уникално. Представи си колко пари струва. Ще бъдем на печалба от нея. Да. Окей. Мисля, че нямам никакво време. Отвори да видим кога е първия влак за Добрич. След 2 часа. Нямаме никакво време, София. Дай да тръгваме. Трябва да е наша. Виж, това не е ли разписание за автобусите? Къде? Там. Да. Оли, няма ли автобус за града? В 16:30 има автобус. Ужас. Какво има? Изтървахме го. Кога ще е следващия?
След 3 часа. Предлагам да повървим. Няма ми никакво време да чакам следващия автобус. Може и пък да стоп някой да спре. Знаеш? Може, нямаме избор, айде. Никой няма да мине от тук. Колко време стана вървим вече? Града ни се вижда. Почна да вали на всичкото отгоре. Да, бе, иначе трябваше да чакаме автобуса, който е след цели 3 часа. Айде, моля се. Търга е след 2 дни и все пак мисля, че можеше да изчакаме автобуса. Да, 2 дни. 2 дни, добре. Ама освен много? нас, може някой друг да има тази информация и вече да пътува за вас. Прав си, май да вървим, че гледай какво става. Може да завали много На стоп пътуват. Не, пътуваме към града тъкмо. Той не се вижда. Скоро няма да стигнете дори. Ако искате качвайте се, може да ви хвърля. Супер, айде да скачам. Казах, че ще успеем. Нямаше нужда въобще да чакаме такъв автобус. На автобус ли? Има автобус за града ли, бе? Да. Аз сме от тук пътуваме за Бургас и всъщност представа нямам дали има автобус или няма. Често така се пътуваме, ама като гледам на къде отива времето, май ще трябва да пронощуваме в Добрич този път. Между другото, приятно ми, аз съм Светло. Да, аз съм Джудо, приятно ми е на мен. А това е Куман. Той не говори много. Така е работа. И ние много се радваме, че ви срещнахме. Иначе кой знае колко още щяхме да вървим. Да, и аз от страната смотря, няма с това една приказка да се каже. Направо, ама... Това е завалява, че... Да, особено сега добре, че ви срещнахме. Добре дошъл в моя свят. Кони, ти ли си? Къде сме? В часовника ли? Страти къде е? Не знаеш. Никога не се обичал да говориш. Хайде да намерим изход. А вие тук в Добрич имате ли къде да пронощувате или... Не, но се надяваме някъде да намерим за презент. Защото ние, по принцип, нали, ви казвам така, често се случва да пронощуваме. Тук и имаме така една много добре така позната къща, редовно се оставяме тук, много хубава къща, хазяин е много добър. Много така приятна атмосфера. Ако искате, ако нямате къде да пронощувате, може да дойдете с нас. Супер, що? Супер, благодаря. Да. Това е. Пристигнахме най-добрата къща за гости в Добрич. Да, наистина е страхотно. София, идваш ли? Идвам.
така като гледам няма никой в къщата. Не, той е малко бавен. Ама тук трябва да е. О, дедо, добър вечер. Какво води? Да, но тук. Радвам, че ми идвате пак на гости. Виждам с приятели идвате. Да. Заповядайте. Кони, първо дайте. Той не го научи този човек. Заповядайте. Всичко върви. Заповядайте, това е вашата стая. Надявам се да ви хареса. Чувствайте се като дома си. Да, много е добро. Да, определено много Благодаря. добре. Супер. Нещо лека вечер. Така. Стига. 2. Както говорихме по-рано. Да, отлична работа е, но трябва да я свършите. Те трябва да са в часовника. Да. Ях, между другото, си е свършил така добре работата и ще ги задържа още известно време. Това е добре. Трябва ни най-късно до утре вечер тя са приключени. Да. Добре. Кошиите. Няма проблем. Аз ще се погрижа за това. Добре. Важното е тези двамата да не избягат. Няма да го позволям това нещо. 100%. София? Да. Мисля, че нямам никакво време. Какво ще стана сега пък? Искам да звъна човека с вас, да. Знаеш какво? Дай ми номера. Ако искаш, може направо да ти го набера да говориш с него. Добре, набери го. Ето. Да, мерси. Ало? Да, здравейте. По-рано днес се обаждах за вас, да. Аз съм колегата на София, точно така. Ами, какво ще кажете да се срещнем тази вечер някъде? Добре, а в колко часа? Перфектно. Добре. Идвам веднага. Чао. Първо. Веднага ли? Веднага. Трябва да вземем тази бърза. Ами парите? Да, бе, верно. Мерси. Успех. Ало. Аз съм. Той тръгна. Надявам се отговорката ни да е в село още. Благодаря. Чао. Къде си човека? Аз съм. Окей. Носиш ли това, за което се говорихме? Да, ти носиш ли това, което е за мен? Естествено.
Идеално. Ей, какво е? Коли, какво стана с тези контруминати, бе? Мълчиш, мълчиш? Нищо не казваш. О, Светло, къде се бе? О, здравейте. Имах малко работа из града, но свършиха всичко. Ай, че става голямо шоу, които се спука да разправи вицове. Право най-смешните. Най-смешните вицове са това. Той път, Коли, ще кажеш ли нещо или... Защото просто докато шофираш не говориш много, ама... Това някакъв път... Метак? Кой точно? Взел съм вазата, утре изчезвам. Той не го бях чул, че... Айде на здраве! Софи! Хубаво, че дойдохме в тая къща. Здраве! Аз кой? Здраве! Здраве! Хубаво, че вземи на стоп. И че да дойде тук да е тя, ама най-хубавата къща за гости в Добрич. Дитко! Ако не ва бензире, ма неш да я скити нига неш да я скиботкати. Хубаво, че сме ние, хубаво, че вас срещна е. Хубаво, че ги докара тези хубавите хора, Дидо. Иначе пак с вас тя скучае. Че и так си поговоря с някой по пътя. Да, брана ти е много. Големо скука беше. Волен съм. Ето са брумка. Айде, Дидо! Те, след това да скачвам горе вече. Да, по-яко се получи, братле. За последно здраве. Здраве. Здраве на всички. Приятно ми беше. Благодарим за вкусната вечеря на домакина. А и аз благодаря, че сте мои гости и че сте част от моето голямо семейство. Явно бая голямо семейство. Та домакина ще се похвоца. Лека нощ. Лека вечер. Опа. Лека. Айде. Утре ще има закуска трезе чорба от зеля чорба. Май се хванах. Да. Добре ли си? Да, малко хубаво да дойде в повече обаче. Окей, както и да е. Кажи сега къде е. Кое къде? Вазата как е? Ето тук. Къде е тук? Това ти ли се? Има ли не искаш? Ето, що се хваща. Какво е това, бе? Карафа? Какво е, приятел ли? Продавам шивано стъкло? Ще го убия! Може да бъде. Той не може да не излъже, все пак се познаваме толкова много време. Да, бе, да.
Може някой от тук да е взел. Да, сигурно ли си? Предполагам. Не знам, то пък ще бяха долу. Те знам, ти нали я видя като я взе, не ли я отвори? Не, твой човек настояваше въобще да не отварям вестника. Добре, спокойно сега. Айде ще му се обадя, чакай. Обади му се на това. Да. Спокойно. Дишай. Телефона на абоната е изключен. Фак! Добре, не, спокойно, утре ще му се обадим, ще го намерим. Ще намерим базата. Ще видим какво е станало, спокойно. Цакаха ни. Стига не, успокой се, познавам го, ти казах, ще се оправим. Твоят приятел е гарен измамник. Видя ли? Казах ти, познавам го отдавна, утре сутринта, но ти май на вече не си добре. Да, алкохол е доста. И сега, да... Светло. Събуди се. Събуди се. Добре ли си? Май алкохол ми да е много. Аз като ти казвам, къде ще ходим сега по това време? Айде, ставай. Айде. Ще ходим по среднощите, утре ще станем, ще го намерим, ще поразпитаме. Спокойно. Останаха още 2 души, господари. Скоро те ще са ваши. Кога? Най-късно утре вечер. Това е добре. Надявам се скоро този ад за мен в псовника да приключи. Да, може. Важното е душите да са мои. Да, господари. Само ако знаеш какво видях преди малко. Това е нещо, което съм... Кое време? Това е нещо, което съм търсил цял живот. Май не тай на вас. Това струва повече от всичко. Ела ти покажа. Ти стрезня ли, бе, човек? Да. Ела да видиш. Сериозно? Съвсем сериозно, ела ти покажа.
видяхме и светлина и... Ако искате елата, можем да си продължим разговор от по-рано. Ако не ви се спи? Не, май ще ми да преспай. Ще се лягаме. Ще ходим да спим. Добре. Лека. Ставате ви там, не знаете. Не се объркате нещо. Направо ме направи за смях пред човека. Може ли да се излагаме така? Поне видя ли часовника? Да, видях го. Уникален е. Ама кое е време? Айде утре ще говорим за това. Лека нощ. Добро утро. О, ти се събуди? Добро утро. Как спа? Супер. О, май имам нужда от кафе вече. Да. Аз ще ти чакам долу. Добре. Айде. Ох, тежка вечер, виж. Да. О, добро утро всички. Добро утро, как спа? Супер. Просто перфектно. Леглата са идеални. Радвам се. Преди спе спокоен квартал, ама знаеш ли. Заповядай да пиеш едно кафе с нас. Аз ничего горе, ама кога смятате да се тръгвате? Ами, мисля, че май ще се наложи да останем поне още една вечер. Ще някакви проблеми с работата ли има? Ами, но... Виж какво, къщата е страхотна, много ни хареса тук. Мисля, че може да просто... Радвам се, значи ще направим още един банкет до вечера. С най-голямо удоволствие. Кога тази пали? Ти говориш? Какво е на колата? Добре, ето да отидем да видим първо. За снощи. Какво за снощи? Да се занимава с глупости, момче. Ама ние съвсем случайно... Казах. Внимай. Къде са всички? Излязоха. Виж какво, до вечера вземе часовника и изчезваме от тази къща. Окей? Защото Дидо май не е усетил. Добре, и без това в тая къща ми се струва доста странно вече. Та как предлагаш да го направим? Еми, мисля, че първо и най-важно условие е да няма никой в къщата. Или... Мерси. Благодаря. Или... Просто го направим бързо и да изчизвам, ще кажеш. Да ти кажа, ние имаме много голям плюс. Дидо и кумът не се занимават. Остава собственика и какво правим с него? Какво правим с него? Да ти кажа той снощи как се понапи. Голям веселяк е човека, но надали знаеш с какво всъщност разполага. Веселяк, обаче не съм според мен, не знае какво има в къщата си. Но все пак не мисля, че ще е лесно.
Няма да е никак лесно. Все пак много странно се чувствам в тая къща. Наистина, и аз се чувствам някак странно, но... Особено с нощи, за малко да нахванете, като казах, с нощи излобая ли на с вас? На кой? Бягай от тук, махай го, да върви на майната си. Имаме много по-важна работа да вършим. Имаме по-добра находка. Това е много топло, ще се освежи. Добре, да не. Готова съм. Айде да откраднем часове. Супер, бе, така те искам. Съгласен съм. Айде. Дали губим Отиваме. време? Айде, тръгваме. Знаех си, бе. Първо оня с вас, да? Сега пък на тия двамата колата ми паля. Направо писа. Спокойно ден, никой няма да ни усети. Абе, друго ще да ги няма, нали? Така. Аз мисля да вляза да си взема един туш да се освежа. Да, няма да е зле. Вечера си почиваме и по-късно действаме. Ето, виждаш ли? Минаваме, взимаме го, излизаме и докато се усетят, вече сме в Румъния. Супер. Нека да познаем. Време е. Отивам да взема часовника. Фак, няма го. Какво става, бе? Ми так. Ти ли си? Аз съм. Спокойно. Добре, че си тъкмо спря тока и се чуех дали изобщо има някой вкъщи. Спокойно, случва се. Ще дойдеш да ми помогнеш горе при таблото да го включим, че имам проблем с ръката. Къде е то горе на тавана, ли? Да, ева. Ще покажа. Идвам. Полека, че нападни. Да, внимавам. Витко, тук ли е? Да, тук е. Внимай, че има враг. Смиха нещо долу до прозореца. Напред ли сме? Да. Напред. И так, тук ли се? Ой, къде изчезна той, е? Къде се? И так? Абе, къде се, човек? Витко!
Мамка му разбрала. Няма да се върне за мен. Ало? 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 Говорете? Ало?
Времето ти изтече. Къде са ми душите? Ето ти души. Само една. Говорихме за две. Къде е другата? Дониха, с безтенният си часовник. Дал си и часовника. Да, А знае ли за тайната? абсолютно цялата. Не, ти имаш проблем. Не. Всички ние имаме проблем. Ако тя знае тайната на часовника и го унищожи, унищожава него заедно с всички души вътре, включително и твоята. Имаме проблем. Новата ти задача да намериш, да събереш армията, да я намериш и да я унищожиш.